През тези 4 години активно работихме по ремонт на общинските сгради. Един голям и доста занимарен фонд през годините. Кратък обзор на свършеното. В момента тече ремонта на Народно читалище Йордан Йовков 1870 година. Ремонтът е тема на обсъждане от повече от 10 години. Но както много пъти доказваме, ние работим и ремонтът е вече факт. Подменя се каменната облицовка на фасадата на сградата, дограмата. Прави се основен ремонт на покрива. Полага се топлоизолация, като ще бъдат сменени и всички отоплителни съоръжения. През 2020 година приключи цялостно ремонта и проекта за реконструкция на езикова гимназия Гело Милев, природо-математическа гимназия Иван Вазов, основно училище Христо Ботев и детска градина 32 Зорница. 3 учебни заведения и детска градина Зорница, които са изцяло обновени и модернизирани. През 2022 започна изграждане на нова спортна комбинирана площадка за лека атлетика и волейбол, която ще имат учениците от средно училище Свети Климент Охридски. Тя се реализира по програмата на Министерството на образованието и науката и със собствени средства на учебното заведение. Ремонтирахме активно сгради на детски градини и ясли. За целта съм направил отделен отчет на свършеното, предвид брой на сградите, които са 23. Ще отбележа, че за пръв път от повече от 30 години в Добрич бе изградена нова сграда на детска градина. По проект осъвременяване на образователната инфраструктура в детски градини, в двора на детска градина 10 Слънчице изградихме нова, модерна сграда с капацитет 50 места. Зала Добротица. През 2020 година бе изградена рампа за хора с увреждания, която позволява свободен достъп до спортния комплекс. Ремонтирани са 3 газови котли за отопление. Преди това подменихме настилката на залата за лека атлетика. През 2022 година е обезпечена вентилацията и климатизацията и помпите на басейн Русалка, която осигурява правилно провеждане на спортно-тренировъчна дейност. В блок Б на спортен комплекс Русалка през 2023 година е направен основен ремонт на санитарните възли, боядисване на спортната зала по хандбал и частичен ремонт на трибуните в залата. Спортен комплекс Простор и стадион Дружба е направен ремонт и частична подмяна на ВиК мрежата. През 2019 година на стадион Дружба е изградена нова поливна система за тревното игрище. Подменени са пластмасовите седалки на трибуните, част от осветлението и освежаване на целия комплекс. Приключва ремонтът на стадион Пионер. Новата настилка, изграждане на осветление и цялостния ремонт се случиха със съдействието на Българския футболен съюз. Ремонтирахме основно спортен клуб по шахмат Добруджа 2013. Сградата на смесен хор Добруджански звуци. Ремонтите станаха възможни след като община Добрич придоби собствеността на сградата. Средствата са осигурени от капиталовата програма на общината. С ремонта се постигна спиране на течовете и осигуряване на добри условия за репетиции. Емблематичната сграда, в която поколение хористи под диригентската палка на маестро Медникаров провеждаха своите репетиции, е изцяло санирана. Извършена е топлоизолация на сградата и довършителни ремонти. Сградата, находяща се на улица Хан Кардан 13, в която се предоставя социалната услуга приют, също е ремонтирана, обзаведена и оборудвана. Ремонтирахме и обновихме сградата, в която вече се помещава местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Сградата се намира по улица Независимост номер 7. Беше извършен цялостен ремонт на помещенията на втори и трети етаж. Фасадите и на двете сгради са защитени като обекти от регионално значение. При ремонтите запазихме и обновихме напълно оригиналният им вид. На 28 юли 2020 година бе въведен в експлоатация строежът по проекта реконструкция по автентични данни и адаптация за творчески дейности на къща музей Адриана Будевска. Припомняме, че община Добрич и регионален исторически музей са възложители на строежа. Къщата музей Адриана Будевска е едно от местата на памет не само в нашия град, но и в България, които са част от музейния разказ за историята на българския театър. Основната идея на регионалния исторически музей Добрич е превръщането на къщата в лаборатория за креативни проекти, в общо достъпно творческо пространство, което да възпита разбирането, че културата не е само цена, но и ценност. Един от най-отговорните ремонти през периода бе този на зала Добрич.
Сложността проистича от факта, че при обновяването на тази 50-годишна сграда бяхме задължени пред културната общественост на Добрич да запазим нейната уникалност, да съхраним акустиката, да запазим органа, в същото време да създадем условия на сцената да се танцува, без това да пречи на концертното и предназначение. Огромно внимание отделихме на органа, защото той е ценност не само за нашия град. Мисля, че успяхме да постигнем набелязаните цели. Какво и защо не успяхме да направим? Ние успяхме да ремонтираме зала Нели Божкова, кооперативния пазар, да построим нова сграда на детска градина 12 Щурче и да построим физкултурен салон на училище Хан Аспарух. Защо? След драстичното повишение на цените на строителството се наложи да отложим във времето ремонта на зала Нели Божкова и новото строителство на детска градина 12. Детска градина 12 Щурче. За тази сграда не ни достигат към 10 юни 2022 година сумата от 1 милион 833 хиляди лева с ДДС. Зала Нели Божкова ни достигат близо 500 хиляди лева. Но за да посрещнем новия сезон подобаващо, през лятото със собствени бюджетни средства извършихме укрепване на кристалните огледала, възстановяване на липсващите падналите гипсови елементи по стени и тавани, изкъртване на компрометираните участъци мазилка по таваните в залата и фоайето, частично шпаковани стени и тавани и боядисване. Подобна е ситуацията и с пазара. След като на 2 пъти не беше одобрен кредит за ремонта, цената за изграждането му нарасна 2 пъти и стана непосилно за общинския бюджет. За строителството на физкултурен салон Хан Аспарух сме подавали 3 пъти проектни предложения. Причината за отказите е малкия брой на децата в учебното заведение. Какво предстои през 2024 година? Обновяване, основен ремонт на още 2 детски градини и 1 училище. Спечелихме проекти за модернизиране и въвеждане на мерки за енергийна ефективност в детска градина 23 Звездица, детска градина 32 Зорница, сграда номер 2 и средно училище Любен Каравелов. Подобряване на инфраструктурата. Това е основната ни работа в периода 2019-2023 година. Това не е само цел, свързана с първи копки и рязане на ленти, а е отговор на реалната необходимост на гражданите на Добрич. Сега много от улиците в Добрич имат този вид. Но не така започнахме мандата. Кадрите казват повече от думите. Как планирахме и случихме ремонтите? Започнахме с проектиране на основен ремонт на главните улици в Добрич. Като целта е свързаност. Работим във всички квартали и в центъра. Определящото при избора на улици е да има подменена подземна инфраструктура. Това, което няма да допусне е да се пилеят общински пари в безмислени ремонти. Това важи както за уличната мрежа, така и за тротуари, междублокови пространства и общински сгради. За жалост, голяма част от тях не поддържани през последните 30-40 години. Улиците нямат цвят и партийна принадлежност. Затова потърсихме подкрепа от всички политически сили за целеви кредит. Не я получихме съвсем, но благодарение на здравия разум на част от политическите партии решението получи одобрение. Знаете, че началото беше поставено с улица Кирил Методий, улица Максим Горки, Стоян Михайловски, Георги Кирков и Йордан Йовков. Като част от водния проект и по други програми, със собствено и заемно финансиране, успяхме да асфалтираме голяма част от улиците в централна градска част. Продължихме активно улица Генерал Колев, Райко Даскалов, Руен, Захари Стоянов, Любен Каравелов, Иван Вазов, Екзарх Йосиф, Методи Кусевич, Адриана Будевска, Райко Цончев, Майор Векилски, Капитан Андреев, Ален Мак, Абрит, Витуша, Панайот Хитов, булевард Добричка епопея, булевард Добруджа, част от булевард 3 март в района ВИК. Тук трябва да спомена и по-малките улички или отсечки като Хан Аспарух, Неофит Бозвели, Клисура, Панайот Волов, Хан Крум, Колю Фичето, Иван Хаджи Вълков, Илю Войвода, Райна Княгиня и много други. Така цялостно асфалтирани са почти всички улички, заключени между булевард Добруджа, булевард Добричка епопея, булевард 3 март и улица Отец Паисий. Това са ремонтите в централна градска част, но основен принцип в работата ни са кварталите да не бъдат делени.
Не споделям мнението, че трябва да има привилегировани райони. Принципът, като навсякъде е един, да е подменена подземната инфраструктура. Разумност при изразходване на общинските пари. Това е единственото, на което се подчинихме при избора на улици за ремонт. Ще ви представя накратко информация и за кварталите. С ресурс от водния проект, собствен бюджет и заемни средства успяхме да асфалтираме улица Иларион Макариополски, улица Свети Иван Рилски, улица Опалченска, Баба Парашкева, Аврора, Чайка, Черно море, Димитър Ковачев, Каменица, Боряна, Ружа, Емона, Бойчо Огнянов, Ясна поляна, Орфей, Русалка, Горски извор, Цар Освободител, Теменуга, Агликина поляна, Димитър Ковачев, улица Възход и Доран Колак в квартал Строител в участъка от блок 68 на изток до улица Димитър Ковачев. Локално платно в участъка от блок 69 на юг до улица Ружа. Една част от улиците успяхме да обезпечим с тротуари, нещо, което също не бе правено с години. Това стана както с работа на фирмите, така и с общинското предприятие. Постарахме се да ремонтираме и маркираме междублокови пространства и паркинги. Точно в това направление е нашата амбиция да продължим да работим. Така вече ще има завършен вид и комфорт за живеещите. Една от големите ми болки е вандализмът. Почти всички детски площадки периодично се рушат и общински ресурс се насочва към възстановяване, а не към направа на нови. Ще се справим и с това, но заедно. Това са едни от най-големите квартали на Добрич. Те са изградени активно през 60-те и 70-те години на миналия век и от тогава не са асфалтирани цялостно улици. Моите спомени от квартал Балик са от 90-те години, тъй като съм живял тук. За жалост, разрухата с годините ставаше все по-голяма. Водният проект ни даде добра основа и започнахме етапно, а не с магическа пръчка ремонт. Това, което ми споделяха хората през различните етапи, беше много полярно от изключителна липса на доверие, че изобщо ще почнем ремонтите, през слаба надежда, че ще закърпим и до изключителна вяра, че и аз и екипът ми не само, че искаме, но и можем да свършим този голям обем от работа. В квартал Добротица асфалтирахме цялостно основната улица Любен Станчев и извършихме мащабен текущ ремонт. Това е най-младият квартал в Добрич и това позволи за сега само текуща поддръжка на уличната мрежа. В квартал Дружба извършихме основен ремонт на улица Никола Петков, улица Александър Сивков. В квартала около средно училище Свети Кирил и Методий асфалтирахме улица Климент Охридски, Горчеви чешми, Стара планина, Хан Тервел, Хаджи Димитър. През септември започна ремонта на улица Загоре и улица Велико Търново. Най-много се забавиха ремонтите в квартала зад ЖП линията. Причината е ясна. В този квартал почти всички улици не са със сменени водопроводи. Без да прехвърляме отговорности, но все пак тези дейности не можаха да се извършат от ВиК и се наложи подмяна на водопровода. Само подмяната на улица Хан Тервел струва над 600 000 лева. Определено на този квартал сме длъжници като община, но търсим всички възможни начини за ремонт на уличната мрежа и подземната комуникация. Още една основна причина проектът за индустриалния парк да е толкова важен за града ни. С негова помощ ще направим ремонт на довеждащата инфраструктура, което ще смени облика на квартала. И накрая няколко думи за улиците в индустриалните квартали. Осигуряването на добри условия за работа на бизнеса е важно за развитието на града ни. Една от възможностите, които имаме като администрация, това е подобряване на инфраструктурата. През тези години успяхме да асфалтираме улица 6 септември, части от улица Генерал-майор Стефан Попов, Калиакра, Нова бирена фабрика, булевард 25 септември, ветеринарна гимназия, булевард 25 септември, битова техника, улица Свещеник Павел Атанасов. Тези 4 години посветихме на ремонт на уличната мрежа в Добрич. Темповите ни се забавиха през 2020 и частично през 2021 година заради COVID-кризата, която намали драстично общинските бюджети. Последва невиждана от години инфлация в рязко покачване на цените на строителните материали. Много от общините спряха не само изпълнението на капиталовите си програми, но дори и уличното осветление. Община Добрич остава финансово стабилна и продължава да работи. Видно от отчетите е изпълнен текущ ремонт на улична настилка в размер на над 69 000 квадратни метра, локални и междублокови пространства.
Основен ремонт е изпълнен на над 76 000 квадратни метра. За мен един от големите ни успехи е, че въпреки трудните години успяхме да влезем в междублоковите пространства и паркингите около жилищните блокове. Преди 4 години бяхме пак тук и видно от кадрите, достъпът до блока беше много труден. Сега ситуацията тук е различна. Междублоковото пространство на улица Никола Петков, блок 28, вече е ремонтирано. Благодарение на добро планиране успяхме да подобрим междублоковите пространства. Паркинга на улица Русалка, междублоковото пространство между блок 25 и 27 в квартал Йовково, междублоково пространство по улица Георги Кирков, зад блок Пирин, междублоково пространство по улица Славянска между блок Мир 2 и Мир 3, междублоково пространство пред блок 11, блок 13 и блок 15 в ЖК Дружба, междублоково пространство пред блок 39 в ЖК Добротица. Да, има още много какво да се желае и да се работи за подобряване състоянието на междублоковите пространства, които наистина не са ремонтирани от 40 години. Но логичното е да работим първо за по-добра улична мрежа и да последват тротуарите и междублоковите пространства. Кратък отчет и за тротуарите. Общо нови тротуари през мандата са над 13 000 квадратни метра. Улица Каменица, подменени тротуарни настилки, 1200 квадратни метра. Улица Захари Стоянов, 110 квадратни метра. Улица Райко Цончев и улица Ален Мак, подмяна на тротуарна настилка с обща квадратура 1300 квадратни метра. Улица Капитан Андреев и улица Майор Векилски, подмяна на тротуарна настилка с обща квадратура 885 квадратни метра. Улица Райко Даскалов и улица Руен, подмяна на тротуарна настилка с обща квадратура 526 квадрата. Улица Емона, тротуарна настилка с обща площ 3500 квадратни метра. Улица Генерал Колев, тротуарна настилка с обща площ 1680 квадратни метра. Улица Орфей, подмяна на тротуарна настилка с обща квадратура 1004 квадратни метра. Горски извор, тротуарна настилка с обща площ 620 квадратни метра. Улица Димитър Списаревски, тротуарна настилка с обща площ 560 квадратни метра. Улица Иван Вазов, тротуарна настилка с обща площ 510 квадратни метра.